Българската търговско-промишлена палата участва в европейски проект Informing on the Rules of Posting, който анализира предизвикателствата, свързани с прилагането на директивите относно командироването на работниците в контекста на транснационалното представяне на услуги. Проектът се финансира от Европейския съюз и е насочен към всички участници в процеса на командироване в професионалните сектори на селското стопанство, медицинските грижи и строителството. Основната цел на проекта е да се повиши достъпността, прозрачността и качеството на информацията относно реда и условията на работа при командироване на работници. Експерти от партньорските организации по проекта предоставят консултации посредством информационен портал. Ето конкретни примери за търсената подкрепа в България. Българската търговско-промишлена палата представи информация за нова цифрова платформа за деклариране на командировани работници на ниво Европейски съюз. Единният цифров портал за деклариране ще позволи на дружествата да използват единен формуляр, достъпен на всички официални езици на Съюза. Така времето, което се изразходва за деклариране, ще се намали с 73%. Новият портал е част от системата, която вече се използва за наблюдение на спазването на правилата относно командироването на работници. Държавите членки могат да използват портала на доброволна основа. В участващите държави от Европейския съюз административните разходи за командироване на работници ще намалеят значително. Експертите на БТПП се срещат и с конкретни казуси и запитвания от различни национални и чуждестранни бизнес организации на тема командироване и наемане на хора от трети страни. Запитванията постъпват по електронна поща, по телефон и по време на срещи в палатата. Получихме и отговорихме на запитвания от различни организации от следните страни: Филипини, Италия, Белгия, Полша, Казахстан, Индия и други. Същевременно, палатата дава становища по предложени промени в законодателството, като например по законопроекта за изменение и допълнение на Закона за чужденците в Република България, в частта отнасяща се за въвеждане на нови условия за разрешаване на пребиваване на чужденци. Българската търговско-промишлена палата се включи и в работна група, свързана с достъпа на лица от трети страни до трудовия пазар и идентифициране на мерки и действия за ускоряване и облекчаване на процедурите, създадена през месец март тази година към Министерски съвет на Република България. Тази работна група обсъжда необходимите промени в нормативната база, свързани с пазара на труда в страната. Експерт на БТПП координира и синергията между дейностите и резултатите по проект Informing on the Rules of Posting със следните европейски и национални проекти: Функционално устойчива миграция и интеграция в България, проект Партньорство за промени, проект Емералд и други. Консултантската дейност по проект Informing on the Rules of Posting от страна на БТПП продължава. Актуална информация за всички инициативи се публикува на интернет страницата на Българската търговско-промишлена палата.